Книгата «Буря на зрява» от Ричард Касъл разказва за мисиите на агент Дерик Сторм. Той е един от най-търсените разследващи агенти и на него се поверяват случаите в пределите на страната. По време на почивка обаче на него му се налага да работи, защото самолетът му полита към земята с носа напред. Сторм спасява пътниците, но не успява да се притече на помощ на останалите три самолета. Те падат при сходни обстоятелства и всички на борда загиват. Тези три самолета са били влиятелни политици, бизнесмени и религиозни лидери. Когато Сторм се връща на работното си място, му е поверена задачата да разследва случилото се са с самолетите. Мисията му преминава през Монако, Панама Сити и Египет, където той се среща с красиви жени, язди камили и спасява жертви, докато се опитва да залови виновника. През какви други препятствия ще премине агент Дерик Сторм и дали тази мисия ще бъде успешна? Книгата «Буря на зрява» е криминален роман, в който има за разгадаване укрити улики. И това е огромното предизвикателство, което ще ви държи в напрежение за това какво следва.